Исландия за състезанието The Rift, 200 км по грабел. Предполагам, че някакъв такъв терен. В момента отивам към старта и хубавата част е, че пече слънце и цял ден ще пече слънце. На старта е купон. Само трябва да намираме така и Боян. Надихме се на старта, най-отзад. Ще документирам. Боян, не си измил много пред бригата, май. Мазал съм с all weather. И аз съм с мокра смазка. Аз съм с восък. Два слоя восък. Да. Так, успех. Това е станцията. Голяма гледка. Ето е първата река. Нямат хората. Газ! Ладно! Пейзажа много рязко се промени. От поляни на някакви вулканични скали, едър чакъл. Тук изглежда сякаш вулкана вчера е издигнал. Въпросът е, ще прекусяваме ли тази река? И така дава газ отпред. Загубени бутилки. И студен вятър. Далечината има някакъв много голям водопад. Специално за теб, Митак. Да. Не са моите тези.
Пункт номер 1, 50 км. До тук добре. Боян дойде, падна и каза, че няма да спира и продължи. Е, там оранжевото в далечината. Те пак е ми така. Малко баирче. Ето го е Боян. Сега ще съберем материал за влога. Тук сме като на Марс. На табела Danger. Ясно. Малко бутор сгаде. Странен участък с бутане. Хубавото е, че почти ще свърши. It's time for Africa. Пункт номер 2 на 98 км. Ще сме обратно на екранчето. Не, вторите 50 ми бяха по-трудни от първите 50. За теб ти май едва ги усети. Абе, наравно ми е добре, стига да е гладко. Да. Добро съм много. Да. Имаше много бутнане, реки. Ама майче сега предстои горе-долу равна част. Имаше много приятни изпускания. Имаше, да. След 10 отвратителни километра с камъни, waterboarding, накрая малко асфалт за почивка и ми така е зацепил 250 вата. Върнахме се на познат терен. На 154 км сме. Движим се прилично.
може би за 11 часа, което е по-добра прогноза. Ние си мислим за 12. Така е, да видим как върви. Трябва много неприятен, защото тук минават коли и правят, мисля, че се казва лош борд, едни бабуни по цялата ширина на пътя и че постоянно се местиш ляво дясно. Асфалт! Ехе! Колко ли е дълъг? Това е следващото ниво гравел. Последен пункт на 170 км. Подавам се бетон. И още 30 и нещо километра сме в играта. Стават точно 20 км и сме на 9 часа и 50 минути. Което значи, че имаме 1 час за 20 км да влезем под 11 часа. Много на ръба. Всичко зависи от терена. Изглежда е ужасно от среща. Идеална комбинация. Винаги съм се чул в дъжд с чула или без чула да карам. Финални километри асфалт. Имаме половин час за 8 км. До финала времето е 10 часа 49 минути. Равно так. Next up is Dennis Joseph Monkeymeyer, Luke Moereto, Cimetière, Banco